Лесно ще намерите на географската карта точката, над която летим. Източна Европа, България, крайбрежието на Черно море, град Варна. Защо точно тук? Навярно сте чували, че този град е един от най-красивите по Черноморието. Варна е лятната столица на България, център на международния научен, културен и спортен живот. Леско спорт, така се нарича фирмата, с основна дейност производство на скейтборд за фри и стрит стил, аксесуари за тях, производство на дървени въглища, изделия от стъклопластика, търговия, внос-износ. Ето, че изрекохме името на нашите домакини. Фирма Леско спорт от 4 години спонсорира най-способните момчета по скейтборд и за тези 4 години те постигнаха много добри резултати на световни и европейски първенства, на 6-те кръга на Европейската асоциация по скейтборд за Еврокупа, резултати недостигнати от други клубове в страната. 4 от тях представиха достойно не само фирма Леско спорт, но и България. Фирма Леско спорт желае да поддържа и развива спорта скейтборд не само в град Варна. Фирма Леско спорт желае да спонсорира най-изявените състезатели по скейтборд от цялата страна за развитието на този увлекателен и демонстративен спорт. За да избегнете нежелателни травми, ползвайте предпазните наколенки и лакътници, произведени за вас от фирма Леско спорт. За да изпитате удоволствието от управлението на скейтборд, е необходимо предварително да усвоите някои задължителни позиции и движения, които ви демонстрираме. Правилно стъпване на скейтборд. Управление на скейтборд чрез натиск, наклон, при което се постига завиване в определена посока. За да бъдете уверени при карането на скейтборд, трябва първо да усвоите тези движения.
Начини на преместване на краката при тръгване и спиране. Така се спира при необходимост. Още някои движения за начинаещи. Трик Оли.